По време на откритата приемна в Белоградчик, екипът на областния информационен център представи актуалните и предстоящи възможности за финансиране от програмите, съфинансиране от европейските фондове при споделено управление 2021-2027 година. Това е наша втора приемна за 2023 година, в рамките на която предоставяме информация относно актуални възможности за финансиране от Европейския съюз, като фокусът ни е към домакинствата, бизнеса, земеделските стопани и институциите. Така сме се опитали да включим всички заинтересовани страни, за да могат да намерят свой интерес при търсенето на информация относно възможности за финансиране. В отношение на домакинствата представяме фаза 2 на програмата за енергийно обновяване на жилищния фонд. Това е позната програма, тя вече почти 6 години финансира различни многофамилни жилищни сгради в страната и в нашия район. Това, което нашите съграждани трябва да знаят, е, че има едно условие за съфинансиране, което до сега всъщност не беше част от условията за допустимите разходи, които се финансират, то е напълно във възможностите на нашите домакинства, въпреки че чувам, че може да се яви по някакъв начин и пречка за кандидатстване по тази програма. По време на срещата в Белоградчик експертите активно популяризираха и интегрираните териториални инвестиции като възможност за по-мащабно инвестиране в развитието на региона, както и енергийната ефективност за гражданите и бизнеса с оглед на новите функции на мрежата от 27 областни информационни центъра, свързани с енергийната ефективност. Другите две процедури, които касаят земеделските стопани, едната се финансира от Националния план за възстановяване и устойчивост и се отнася до технологична модернизация на сълскостопански производители и фирми, които са в сектор преработка на сълскостопански продукти, т.е. тя е ограничена основно до предприятия, които работят в сектор сълскостопанство и се финансират разходи, свързани с автоматизация на процесите, например на животновъдни ферми или на предприятия от преработвателната промишленост, които преработват сълскостопански продукти. Потенциалните бенефициенти от Белоградчик бяха запознати с процедурата адаптирана работна среда. Втората процедура, която касае не само земеделските стопани и земеделските производители, но т.е. и фирмите, които работят в сектор сълскостопанство, е адаптирана работна среда. Това е една процедура, по която се финансира подобряване на условията на труд и всъщност дава възможност на работодателите да създават кътове за почивка, да внедряват зелени модели за работа и други иновативни решения, които касаят работната среда. Всяка една от процедурите, които сме включили, е с крайен срок месец декември или месец януари, и в тази връзка всеки, който има интерес, може да търси допълнителна информация и в областния информационен център Видин, както и като влезе във връзка с нас през един основните ни канали за комуникация. Това са електронна поща, нашите телефони стационарни също, както и Facebook страницата. Вторият за годината информационен цикъл на областния информационен център във Видин продължава с открити приемни в останалите общини от областта. В четвъртък такава ще се организира в Брегово и Ново село. В петък експертите ще са на място в общините Макреш и Грамада, а на 4 декември, понеделник, екипът ще е на разположение на потенциалните бенефициенти от Видин. За посетителите на приемните са подготвени информационни материали за възможностите за финансиране от Европейския съюз.